Здравейте, вие сте с първия епизод на подкаста Въпросите с отговор, реализиран от Икономическия и социален съвет на Република България. Този формат е създаден в рамките на комуникационната стратегия за въвеждане на еврото в България и има за цел да даде обективна, точна и достъпна информация за този процес. Аз съм Станислав Попдончев, заместник-председател на Българска стопанска камара и представител на група работодатели в Икономическия и социалния съвет на България. В поредица от 4 епизода ще потърсим реалните отговори на въпроси, които вълнуват бизнеса, работниците и гражданските организации у нас. Ще говорим за икономическите ефекти, социалните измерения и потребителските въпроси за присъединяване към еврозоната. Всеки от епизодите е подготвен и воден от представител на една от трите групи в ИСС, работодатели, синдикати и граждански организации, така че да чуем различни гледни точки. В този първи разговор фокусът е върху бизнеса и икономическата среда. Ще говорим за ключовите дати и практически стъпки по въвеждане на еврото, какво предстои за бизнеса, как ще се извършва двойното обозначаване на цените, обменът на парите и какви са ангажиментите на търговците. Ще обсъдим и теми като валутния курс, кредитния рейтинг и основните предизвикателства пред българските предприятия по пътя към еврозоната. Мой гост е заместник-министърът на финансите Методи Методиев. Здравейте, господин Методиев. Благодаря ви, че приехте поканата. Здравейте, благодаря за поканата. Считам, че това е един изключително ценен формат, който съвместно с Министерството на финансите и с Икономически и социален съвет ще реализираме и който е част всъщност от цялостната комуникационна кампания на държавата. Да започнем с календара. Кои са следващите важни дати, които бизнесът и гражданите трябва да имат предвид във връзка с практическата подготовка по въвеждане на еврото? Да, благодаря. В действителност това е един изключително важен въпрос, който стои на дневен ред и е много важно от тук нататък гражданите и бизнеса да знаят кои са основните дати. След като 8 юли беше преломната дата по отношение на взимането на решение от страна на съвета и на Европейския парламент за приемане на България в еврозоната от 1 януари 2026 година, от тук нататък имаме поредица от също така много важни дати от гледна точка на самата практическа подготовка. На първо място, следващата много важна дата, това е 8 август 2025 година. Това е началната дата на така наречения период на двойно обозначаване на цените на стоките и услугите, където всъщност всички търговци ще трябва да почнат да обозначават двойно и цените на както в лева, така и в евро. Следващата основна дата е 1 ноември. Тогава започва така нареченото снабдяване на банките с евробанкноти и с евромонети, както и снабдяването на търговците и пощите с съответно отново с евробанкноти и с евромонети. 1 декември започва продажбата на така наречените стартови комплекти за гражданите и за бизнеса, като тук трябва много ясно да се каже, че самите стартови комплекти и тяхната продажба ще се извършва по официалния валутен курс, т.е. няма да има никаква печалба за... Без такси и без никакви комисионни. Или печалба от гледна точка на държавата. Т.е. това ще бъде по официалния валутен курс, който е 0,95583 лева. От 1 януари 2026 година започва е датата, в която всъщност еврото става официална парична единица в България и до 31 януари 2026 година еврото и лева ще се използват паралелно в нашата държава. След 31 януари 2026 година официалното платежно средство за България остава само еврото. Точно този въпрос щях да ви задам. Дали ще може левът да се използва като законно платежно средство и след 31 януари? Отговорът е ясен не. Отговорът е ясен не, а след 31 януари остават само еврото като официално платежно средство. А до кога българските граждани и българския бизнес ще могат да обменят левове в евро след 31 януари и при какви условия? Да, българските граждани и бизнеса ще могат да обменят евро безплатно през първите 6 месеца, както в банките, така и в български пощи и безсрочно и безплатно, без такси в Българска народна банка. Тук е много важно също така да се отбележи, че естествено в банките ще важат и съответните ограничения по отношение на
на сумите, които са до 30 хиляди лева и над 30 хиляди лева, съответно гражданите ще трябва да заявяват в 3-дневен срок, както и към момента, а за суми между 1000 лева и 10 хиляди лева по отношение на превалутирането в почтите, също ще трябва между 3 и 5 дни да бъдат заявени в почтите, а самите почтенски станции няма да могат да обменят суми повече от 10 хиляди лева. Това е много важно. Другия също така важен аспект е, че естествено в целия този период на обмяна между лева и евро, законът за мерките срещу изпирането на пари, законът за мерките срещу финансиране на туризма в държавата също са в сила, така че банките и всичките надзорни институции ще следят и коректното спазване на тези два закона. Споменахте за началото на периода на двойно обозначаване на цените и каква е неговата дължина. Всъщност от 8 август започва двойното обозначаване на цените до 31 януари 2026 година. Какви са задълженията на търговците, освен етикетирането? Знаем, закона предвижда за въвеждане на еврото, предвижда промени, които въвеждат цените да са с еднакъв шрифт, валутата да е изписана с еднакъв шрифт, с еднакви цветове, за да няма заблуда за потребителите. Основната логика за въвеждането на такъв дълъг период, е близо около година и половина за двойно обозначаване на цените, той всъщност и базира и на европейските практики на всички държави членки, които до сега са въвели еврото, съответно и на препоръки, които идват и от Европейската комисия. И те са, логиката е предимно в две основни посоки. Първото, за да има достатъчно голям период преди въвеждане на единната валута и след въвеждането на единната валута, така че да има една по-голяма сравнимост на цените, такива каквито са били към днешна дата в лева и в евро и след това в евро спрямо лева. Това всъщност е доказано, че във времето и практиките, които са от останалите европейски държави, води до една по-лесна и по-плавна адаптация както на гражданите, така и на бизнеса с бораването с новата валута. По отношение на изискванията за етикетирането, това е един от аспектите, който е много важен за търговците, а пък и за гражданите съответно. Това са изискванията за етикети да бъдат с еднакъв шрифт, изписани с еднакъв размер на цените. Също така самата валута, било то лева или евро, да бъде с нормални размери от гледна точка на това да самите потребители да не бъдат въвеждани в заблуждение, а лесно да могат да разпознават коя цена е в евро и коя цена е в лева. Да е ясно и четливо, да. Ясно и четливо. Другото основно изискване е съответно в периода на двойно обозначаване на цените и съответно касовите апарати на търговците да изписват крайната сума, тоталната сума в касовия фискален бон в лева и в евро. Това е също много важен елемент от гледна точка на гарантиране на тази съпоставимост, сравнимост на цените и плавната адаптация на бизнеса и на гражданите за въвеждане на евро. Да, това наистина е предизвикателство пред търговците в момента, тъй като срокът е сравнително кратък до 8 август да могат да актуализират своите фискални устройства. Аз лично получавах и редица въпроси от потребители по отношение на двойното обозначаване. Не е ли прекалено много информацията на етикета, ако има и промоция, т.е. намаление на цената и пък като се посочат и двете редовни цени, не е ли прекалено много информация? Лично моето мнение е, че е по-добре да има повече информация и да не бъде въвеждан в заблуждение клиента, а пък ако случайно се е объркал, винаги на касата може да остави един продукт, ако е взел в повече. Но със сигурност по този начин и моето мнение е, че няма да се допуска клиента да бъде излъган с това, че му се показва само една цена, тъй че това наистина е едно добро решение и добра практика. Да, в процеса, както и на съгласуване на сега действащия закон за въвеждане на еврото, пък и получаваме също много запитвания в Министерството на финансите, също така и колегите от Комисията за защита на потребителите. Има различни предложения, включително на това самите етикети, всеки един етикет да бъде с различен цвят, например. Да. Единия в лева да бъде един цвят, другия в евро да бъде друг цвят, но
Така това, което ние наблюдаваме като практика и това, което сме получили от другите държави членки, по-скоро нещата трябва да бъдат уеднаквени до максимална степен и е много важно видимостта както на цените, така и на валутата, т.е. да бъдат видими с просто око, не с око, с което трябва да се взираш в самия етикет, за да можеш да разчетеш дали това е цена в лева или в евро. Това по-скоро са по-важните елементи, а пък съответно аз вярвам и силно разчитам и на самите търговци, че те ще подходят разумно, добросъвестно спрямо своите клиенти, така че не би следвало да имаме проблеми в този аспект. Така е, действително по-голямата част от търговците, разбира се, коректни търговци, които дори още преди да е влязло в сила изискването за двойно обозначаване, вече наблюдаваме, че поставят етикети с двойно обозначени цени на своите стоки най-вече, пък и при услугите ги наблюдаваме тук-таме. Един въпрос, който беше много, много любопитен и много спекулации имаше по него, още преди решението на Съвета на Европейския съюз за приемане на България в еврозоната. Има ли риск от промени във валутния курс на лева към еврото от 1 януари 2026 година? Знаете, че първо се спекулираше, че валутният курс ще бъде променен преди взимането на решението, че ще има държави, които няма да са съгласни с този валутен курс. И можем ли със сигурност да приемем, че курсът 1.95583 лева за 1 евро е окончателен и неотменим? Благодаря за хубавия въпрос. В действителност тази тема, този въпрос през последните месеци беше широко дискутиран и широко беше и обект на една така сериозна дезинформационна кампания в нашата държава по отношение на въвеждане на еврото. Лично аз може да се каже, че си отдъхнах след 8, защото се видя, че всъщност цялата тази дезинформационна кампания и направо фалшиви новини нямаха почва и всъщност не бяха потвърдени. Сега в някои социални медии също виждам, че въпреки това все още се прокрадва тази концепция, че видите ли, може би, на 8 юли нищо не се случи, но то може да се случи на 1 януари, пак да ни променят курса. Така е, да. Така че от тази гледна точка може би е добре още веднъж да изговорим темата и с валутния курс. Както вие знаете, както много добре знае и вашата аудитория, от 1997 година насам валутния курс на българския лев е фиксиран. Първоначално беше към германската марка, след това с въвеждането на еврото спрямо единната европейска валута и той е фиксиран с курс 1,95583 лева. Това всъщност е и един от основните елементи на валутния борд за успешното функциониране на валутния борд. И бих казал, че и този валутен курс е и ключов елемент от финансовата и икономическата среда, в която всички ние живееме вече 28 години и с която българските граждани и бизнес са свикнали. На всичкото отгоре, през всичките тези години има и редица чисто академични изследвания, които се изследвали. Видите ли вие този валутен курс, дали е най-подходящия, т.е. дали има някаква... Дали е подценен лева или пък е надценен. Дали е подценен или пък е надценен лева. Всичките тези академични и доста така технически изследвания, използвайки различни видове модели, макроекономически модели, всъщност показват, че курс е този, който в момента е най-подходящ спрямо всичките развитието на фундаменталните икономически фактори в България. Има различни видове подходи за това изследване, да не влизаме в много технически детайли, реален ефективен валутен курс, така наречените RER, DIR, BIR, изобщо най-различни видове подходи за смятане на курса. Това е курса. Няма друг курс. Този курс беше потвърден на 8 юли 2025 година. А пък преди това, чисто ретроспективно, това, което трябваше да се каже, това съм го повтарял и в различни видове формати, било то медийни или пък конференции, че всъщност още с влизането в валутния механизъм 2
България едностранно заяви ангажимента, че всъщност държавата ще бъде в валутен механизъм 2 и то по този същия фиксиран курс, в който сме влезли, в който функционира и валутния борд. А това за хората, които четат и за хората, които се интересуват, всъщност е и нормалния подход. Същия подход е бил възприет и от другите две държави, които са влезли с валутен борд в еврозоната. Това са Естония и Литва. За Латвия, понеже там има така наречения квази валутен борд, т.е. те са били таргетирано фиксирани техния курс спрямо специалните права за тираж и съответно спрямо еврото с възможен диапазон за флуктуация плюс-минус 1%, така че те си заявили в влизането в ERM2, че ще поддържа този диапазон. Това е един аргумент. През всичките тези повече от 2 години нямахме никакви напрежения по отношение на валутния курс в България. Втори аргумент е, че имаме 2022 година, 2024 година, решение на Народното събрание по отношение на валутния курс и съответно това нещо пък така се потвърди, както казах и в началото на 8 юли, с решението на съвета по отношение на приемането на регламента. Много важен детайл, който също така анализаторите следва да отчитат е, че в член 140 в договор за функциониране на Европейския съюз експлицитно се казва, че регламента, който приема и дефинира валутния курс е неотменим. Тоест, думичката неотменим означава, че от тук нататъка няма други дати, няма други възможности, в които курсът би могъл да бъде променен. Трябва да добавим, да, курсът остава същия, твърдо, и трябва да добавим, че този регламент, който споменахте, всъщност е един от правните актове, които прие Съвета на Европейския съюз. Не само решението за членство на България в еврозоната, но и регламента за валутния курс, при който България се присъединява и приема еврото. Подчертахте, че няколко пъти на законодателно ниво имаме решение на Народното събрание какъв е курсът, така че може да успокоим нашите зрители, че валутния курс ще бъде такъв и на 1 януари 2026 година, а пък след това, след 31 януари няма да има и значение какъв е той. Аз всъщност тук е интересно така и вас да ви опитам в този контекст. Вярвам, че тази информация, дезинформация, всъщност тя не е информация, дезинформация, която върви по отношение на курса, най-вече в социалните медии, по-скоро се таргетират хората, гражданите от по-малко населените места. Не вярвам, че бизнесът някога имал сериозни съмнения, големия бизнес в този аспект, така че тук ми е интересно да чуя вашето мнение. Бизнесът никога не е имал притеснение, не само големия, така и малкия и средния бизнес също не е имал притеснение по отношение на валутния курс. По-често това притеснение се среща действително сред гражданите. Имали сме включително информация, в която една дама каза, моята дъщеря беше във Франция, когато те смениха франка с евро, цените се качиха по 2, курсът беше различен и така нататък. И тук е много трудно действително на подобна дезинформация да се реагира, тъй като когато от близки хора някой получава дезинформация, той е склонен да й вярва. Той е склонен да вярва на каквато и да е информация от близки хора, но истината е, че това не е така. Понякога просто не е така. И тук не става въпрос, че в конкретния случай някой умишлено се опитал да заблуди свой роднина, просто така ги е видял нещата някога, живеейки в друга държава, която е приела еврото. Но това категорично не означава, че така се е случило дори и във Франция, пък камо ли, че ще се случи така у нас. И тук е един въпрос друг, който е може би много важен за българския бизнес, а именно снабдяването с евробанкноти и евромонети. Говорим за периода преди 1 януари, в самия период на двойно обращение от 1 до 31 януари 2026 година. Каква е организацията за снабдяването от една страна и има ли организация пък, която бързо по някаква такава бърза писта събраните левове в периода на двойно обращение да бъдат лесно обменени в търговските банки за евро, за да не се получават опашки, тъй като
оборотът е ежедневен, нали, на стоки и услуги, т.е. ежедневно малките търговци, пък и по-големите ще получават суми в лева, които трябва да обърнат в евро в търговските банки. Организацията по снабдяването с евро и съответно изтеглянето от обращение на левовете наистина представлява един мащабен и то логистичен и то много комплексен процес. Едно упражнение, което нашата централна банка, заедно с търговските банки, заедно с държавата като цяло, е в много напреднала фаза. Има много ясен график на последователността и много ясен протокол, ако мога да кажа, как и кога и защо трябва да се случи. По отношение на важния механизъм, логаритъм, как ще се случи това нещо, той е много добре, кратко, точно и ясно разписан в Закона за въвеждане на еврото. В началото на месец ноември Българска народна банка ще започне обезпечаването на банките с необходимите количества евробанкноти и евромонети. От своя страна банките от тук нататък ще почнат да осъществяват контакт вече с търговците и с пощите от гледна точка на тяхното обезпечаване, нали, вторичното обезпечаване. Подзареждането, така наречено. Подзареждане. С евробанкноти, с евромонети. Тук е много важен и момента така да призовеме бизнеса още на този етап да почне да прави различни видове планове и калкулации, точно от какъв тип купюри изобщо ще имат необходимост от гледна точка на своето първоначално зареждане, какви обеми, освен на вида купюри. Така че това е много важна информация, която още на този етап би следвало да почнат да взимат и да влизат в контакти с своите търговски банки, с които работят, с които оперират, с които са им техните обслужващи банки, така че да могат да направят тези заявки пред търговските банки, което пък от своя страна ще се даде още по-голяма яснота и на самите търговски банки, как те да си разпределят във времето зареждането на евробанкноти, с които работят. Отделен канал на целият процес е и много тясната работа и много добрата координация между колегите от Български пощи и нашата централна банка. Това, което мога да кажа, че освен чистата логистика по отношение на зареждането на Български пощи с евробанкноти и евроцентове и евромонети е много важен и аспект от гледна точка на оборудването на нашите пощенски станции с машини, броячни машини, с машини, които би следвало да могат да разчитат евентуално фалшиви банкноти. В този ред на мисли се организират в следващите няколко седмици и специални обучения, на които ще минат служителите на Български пощи. Тези обучения ще бъдат организирани заедно с колегите от Българска народна банка, така че да могат постепенно на един по-ранен етап всичките, освен логистични процеси и тези процеси, които са свързани с безпроблемното и плавната работа на самите служители на Български пощи, да могат да бъдат обезпечени на един доста по-ранен етап. И по отношение на кредитния рейтинг не мога да не ви задам този въпрос, тъй като много се спекулираше и какво от това, покачил се кредитния рейтинг. Знаем, при Хърватия на 2 стъпки се повиши кредитния рейтинг. При членството в еврозоната и 1 година по-късно в България при нас вече имаме първата стъпка на повишаване на кредитен рейтинг. До какво ще доведе това за България, за бюджета, за възможностите на правителството и по какъв начин ще се отрази на бизнеса и на българските граждани по-добрия, по-високия кредитен рейтинг? Вижте, това с кредитния рейтинг безспорно е една от така краткосрочните и така доста видимите позитивни ефекти от въвеждането на еврото. В действителност нашия рейтинг беше повишен съвсем наскоро в контекста на влизането и на приемането на решенията на законодателните актове за влизане на България в еврозоната от 1 януари 2026 година. А всъщност какво означава? Просто казано, доверието става по-голямо.
Когато доверието на чуждестранното доверие на чуждестранните инвеститори стане по-голямо към нашата икономика, към политиките, към макроекономическите политики, които ние водиме, всъщност това е и предпоставка за повече инвестиции, които биха дошли по линия на частния сектор, имайки повече инвестиции, съответно това... И на по-ниска цена ще бъдат тези инвестиции, което е изключително важно и за държавата, и за бизнес. Инвестиции на по-ниска цена, а както по отношение на нови имитиран дълг от страна на Министерството на финансите, така и по отношение на по-ниската цена за кредити на частния бизнес. От тук нататък това е една предпоставка за по-добро развитие на българската икономика, за повече работни места, а от тук и за по-добро развитие и покачване на благосостоянието и на гражданите. И съответно за повече приходи и в фиска в по-дългосрочен период. Вие от гледна точка на бизнеса знаеме, че бизнесът отдавна чака, отдавна работи и отдавна подкрепя влизането на България в еврозоната, но все пак от гледна точка на бизнес още веднъж да кажем какви са позитивите според вас накратко и какви са все пак предизвикателствата, които ви виждате в целия процес от тук нататък. Безспорно, българският бизнес подкрепя членство на България в еврозоната от доста години. Аз лично поне повече от 5 години съм свидетел и се занимавам с този процес. Всички наши проучвания, които правим на всички работодателски организации, показват доста широка подкрепа, която нарастваше в времето. Тръгнахме, ако не се лъжа, 2018-19 година да го изследваме. Този беше около 40% подкрепата. В последната ни анкета миналата година вече над 70% от бизнеса подкрепяше членството в еврозоната. Ползите са повече от ясни. Част от тях споменахме. Отпадането на разходите за превалутиране, транзакционните разходи, които по различни оценки стигат от 500 милиона до 1 милиард годишно. По отпадането на инвестиционния риск, намаляване на инвестиционния риск, по-голямо доверие, повече чуждестранни инвестиции, включително и за работниците и служителите, по-бързо нарастване на доходите. Така че отпадането на валутния риск лев-евро е наистина много голям, но основната полза е, че ние влизаме в един клуб на доверие, който е много важен за бизнеса. Основните предизвикателства, вече гледаме на тях изцяло технически в процеса на присъединяване към еврозоната, т.е. вече въвеждането на еврото и отговаряне на техническите изисквания, които поставя закона за въвеждане на еврото. Най-голямото предизвикателство пред бизнеса, което предстои до 8 август тази година, е именно да се пригоди търговския софтуер за работа с евро, както и актуализацията на фискалните устройства, тъй като тук времето наистина е кратко и надяваме се да успеем в този срок. Следващото голямо предизвикателство, разбира се, ще бъде периода 1 януари, 31 януари. Това е периода на двойно обращение, където особено за по-малките търговци ще бъде наистина предизвикателство да работят с две каси, една в лева, една в евро. Закона допуска комбинирано плащане от страна на клиента в левове и евро в рамките на една сделка, което малко или много ще затруднява касовото обслужване специално на сделката. Естествено, задължението е да се връща рестото изцяло в евро, освен когато търговецът няма момент на наличност. Така че това са по-скоро, бих казал, дребни предизвикателства, но с повече информация и с повече нагледни примери, пък и с времето ми се струва, че много бързо ще бъдат преодолени от българските предприятия. Благодаря много. Това, което бих искал само да добавя, че в действителност както бизнеса в България трябва да се адаптира по отношение на работа с еврото, да се адаптира информационните системи, съответно фискалните устройства, така е всъщност такова задължение. И в администрацията, в администрацията. Това, което можем да кажем е, че към днешна дата някъде около 91% от софтуера, който изисква адаптация в рамките на работа на държавната администрация, са предприети необходимите действия, било то на централно или местно ниво, с оглед така, че да се спазват сроковете по закона за въвеждане на еврото за пълната му адаптация за работа с еврото.
А по закона за въвеждане на еврото, всъщност този софтуер по отношение на публичните на публичния сектор трябва да бъде 3 месеца преди датата 1 януари 2026 година. Така че аз мисля, че и от тази гледна точка така, държавата работи с едни добри темпове по отношение на адаптацията на този софтуер, който работи с евро, който следва да бъде адаптиран. Така че има специално създаден електронен сайт за по тази тема, който се поддържа от колегите от Министерството на електронното управление. Много добре е структуриран и може в реално време да се види кой напредва, кой малко изостава. Така че мисля, че това беше една добра идея, която реализирахме с колегите от Министерството на електронното управление. И да кажем, че за облегчение на бизнеса, закона за въвеждане на еврото планира отчетността, в отчетността да се възприеме един много добър принцип. Всяка информация, която се отнася за период, в който е функционирал лева, се подава в лева. Това важи за данъчни декларации, всяка друга статистическа отчетност и друго, а пък информация, която бизнеса генерира отчетна в периода след приемане на еврото, тя ще се подава в евро, така че да са спокойни предприятията, няма да се налага да преработват подадени годишни финансови отчети или декларации от предходни години в евро. Много ви благодаря за този разговор. Вярвам, че беше много полезно. Това беше първият епизод на подкаста Въпрос с отговор на Икономически и социален съвет. Благодаря.